Здравейте, приятели! В днешното видео ще играем на Geometry Dash, обаче в Roblox. Да, Geometry Dash е твърде скъпа, въпреки че имам на телефона. Да, ефтина е, всеки има, но ще играем копия на Geometry Dash. Както виждате, сме в Roblox. Това съм го играл наскоро, за няколко нива съм минал, това не съм и тези тук. Да, направо да почваме, ето го първото ниво. Минал съм го, но това не ни спира. Така, тук не знам как оцелях. Преди изобщо да минаваме някакви нива, искам да ви напомня да се абонирате за канала и да оставите по един лайк. Да, това е най-важното правило на каналът ми. Да оставите по един лайк. Ако видеото ви харесва, можете и да се абонирате, разбира се. Добре, пак сме самолет тук. Според мен сега ще го мина това ниво, защото то не е чак толкова трудно. В смисъл, доста лесно е. Не е лесно, защото не съм сигурен дали беше тук, обаче или на второто, или на третото. Накрая трябваше да се прави като много трудно накрая беше, но минал съм го вече, би трябвало пак да успея. Добре, тук някой вече беше умрял, както виждате. Добре. Хора, не знам колко процента остава. И минахме го! Два опита, да, аз вече съм го минал. Така, това ниво го играят двама човека. Така предполагам поне. Uptown, ами направо да го почваме. Да, ето ги. Оцелява и двамата умряха. Аз все още съм жив, така. Според мен тук някъде беше трудният край. Ако успея от първия път да го мина, това ще бъде легендарно. Просто не съм сигурен на кое ниво. То, което и ниво, ако го мина от първия път, просто ще да е легендарно. Така. Разбира се, тук е по-различно от истинската Geometry Dash. Нали, онлайн левелите ги има истинските. Майко, умрях, не знам на колко процента. Нищо. Така, хора, пак сме тук. Този път мисля, че не умрях, да. Добре. Тази част от нивото не си я спомням, да си призная. Не знам кога съм го минавал, но не си спомням нито една част от това ниво. Мисля, че ще успея този опит да го мина. Да, ето, минахме го. 3 атемпта, не е зле. Не е зле изобщо даже. Това ниво помня, че беше по-трудно. Минавал съм го, но пак вижте как му е бакграунда. Добре. Хора, добре, това много добре го направих. Също така мога да направя видео на BeamNG Drive, как се блъскаме с Мерцедес и Аудита, BMW-та. Много Мерцедеси има, може би с тях ще да е първото видео. Да. За сега оцеляваме доста добре в това ниво. Мали, тук не трябваше да скачам. Таман казах, че оцеляваме доста добре. Скочих и умрях. Този беше замръзнал във времето. Просто. Какво? Please check your internet connection and try again. Добре, значи не мога нормално да си направя едно видео, please check your internet connection. What? Така, хора, ето ни пак сме в игра. Изобщо не чаках никакво време, просто докато нормално игра, please check your internet connection. Може би затова тези айкани просто бяха на едно място, не знам.
Какво? Ще се пробвам, хора, да мина на другото ниво, защото това не е толкова лесно. Бъркващо е. В принцип не, това трябва да е по-трудно, но според мен това е по-лесно от миналото. Все пак миналото до никъде не стигам, а и най-много атемпти на него съм правил. Дори интернета си го казва. Please check your internet connection. Отвънка гърми. Аз най-спокойно си снимам видео. То може би затова ми спре интернета, не знам. Добре, това беше доста добре. О, това ниво го помна. Това е нивото, където трябваше да е с много труден край. Надявам се и тук имаше пак да се вземе като пара. То няма... То в тия игри няма, ето тук, да. В истинската има, обаче тук няма и трябва задължително да се видя там. Добре, трябва да сме приготвени. Не! Така, хора, тук беше добре. Успях да вляза. Сега, ако ми спре интернета, докато съм в това, ще се ядосам доста. И минахме нивото! Yes! Yes, бе! Level complete. 8 attempted. Доста добре. Да, следващото със сигурност не съм го минал. Както виждате, ще се пробвам от един опит само и ще приключваме с видеото. Хора, представяте ли си сега от първи опит да направя нещо, да мина нивото? Въпреки, че съм стигал до 30 и няколко процента само. Добре, това как трябваше да го мина? Така, хора, ако видеото ви е харесало, не забравяйте да оставите по един мощен лайк и да се абонирате за канала с камбанка. Ще се видим в следващото видео. До тогава бъдете здрави!